лодка, която вече с още по-намалена цена, само сега за 129 лева. 129 лева. Лодка Джабо, която е струва от порядъка на около 400-500 лева. Чисто ново. Ето как изглежда. Реално няма никакви забележки. Всичко ще отваря, затваря, моторите работят. Малко по-шумни. Напред, назад, наляво, спираме, надясно, спираме, отваряме средния кош. Ето как се отваря среден кош. Това е механизъм, който отваря. Тип самосвал е отварянето. Тези лодки наистина бяха доста скъпи, когато се появиха. Сега ще я видим от всички страни лодката. Ето как изглежда. 129 лева за лодка Джабо. Джабо 2 е моделът. Мисля, че цената е доста добра за лодката. Как изглежда това се дига. Сега тук да погледнем копчето. Има нещо елепено и така нататък, но това не мисля, че е някакъв проблем. Копчето си е нали, защитено от вода с купола. Има си батерия лодката. Пълен комплект, готова за работа. Като в комплекта са включени зарядни. Това е лодката, 129 лева. Супер цена.